Здравейте отново, уважаеми зрители на канал 3, телевизията на народа. Започва втора част на Имате думата, където продължаваме на живо от студиото на канал 3, нашият разговор. Но преди това, за съжаление, има извънредни новини. Извънредните новини са от Великобритания. По изявление на председател на Камерата на лордовете, има стрелба пред британският парламент. Нападателят и още един граждани са били застреляни. Нападателят е бил застрелян от въоръжени сили на британската полиция. Това е отново казвам по изявление на председателят на Камерата на лордовете. Има 12 души ранени и в развитие ще научаваме още новини за този инцидент. Очаквайте подробно, както винаги, отразяване и всички новини за този инцидент в емисията новини в 18 по канал 3. Сега започваме втора част на днешното ни предаване с политолога и кандидат за народен представител ГЕРБ господин Тома Биков. Ставайки ясни в последните дни всички страсти, с които се изпълни предизборната кампания, като че ли остава назад разговора за датата 27-ми, за приоритетите и предизвикателствата от там нататък. Сложна външно-политическа обстановка, интересна и динамична вътрешно-политическа обстановка, все по-интензивен разговор за икономика, за това пада или ще се увеличава скоростта на растежа, от което зависи политиката по доходите, политиките, които изобщо ще може да осъществява държавата тук нататък. Всичко това в хипотезата вече потвърдена за Брексит, за динамичните процеси в Европейския съюз. Изобщо какъв трябва да бъде разговора за 27 март? И това, което съобщихте току-що за стрелбата в Лондон, ни връща към инцидентите, атентатите, от които ни съпътстват вече от няколко години. Подобни случки ме карат да си спомня, че ние 2014 година, когато се правеше второто правителство на Борисов, като основен приоритет беше заложена финансовата стабилност на страната. Тогава мигрантската криза не беше в пиковия си момент. Все още не се бяха случили атентатите в Брюксел, в Париж. И пък току-що беше фалирала КТБ. И някакси света изглеждаше като, че най-важното за нас е да стабилизираме финансовата система, да я оздравим. Вложителите да си вземат парите и да издържи макроекономиката. Да, една година по-късно се оказа, че външната политика, политиката на сигурността и отбраната са основен приоритет на правителството. И в движение трябваше да се променят приоритети. Светът е толкова нестабилен и региона е толкова нестабилен, че това може да се окаже пак нещо подобно. Ние докато така си говорим за икономическата политика, за социалната политика, какви ангажименти поемаме всички партии, може да се окаже, че след два месеца имаме съвсем различни приоритети. Не защото сме излъгали избирателите, просто защото се е променило нещо радикално в света. Пък наченки на подобни динамични процеси съществуват и в Европа, включително с предложението на 5 сценария за развитие на Европейския съюз. Виждате в Турция една изключително нестабилна ситуация. Предстои един референдум с неясен изход, с неясни последствия за една огромна държава, която се намира на нашата граница. За съжаление, без перспектива там да се решат трайно проблемите, независимо от изхода на референдума, дали той ще бъде в подкрепа на намерението на Ердоган да превърне Турция в президентска република, да централизират практически цялата власт в себе си, или пък ще има отхвърляне на това предложение, там със сигурност предстоят още много събития. И в този контекст наистина датата 27 март, когато ще разберем кой е успял да спечели доверието на българските граждани, е съществена. Има нужда, според мен, от единение на българското общество.
Особено по отношение на външната политика. Около какво? Много хора казват, за мен е важно защита на национални интереси. Точно така. Ги питаш какъв е националния интерес, не, националния... 10 души, 10 различни отговора. Вижте, ние сме свикнали малко оптимистично да мислим. Аз изобщо за българската национална цел, за българската мечта каква е. Ами българската мечта е различна и българската национална цел е различна в различните ситуации. Ние в момента сме в много рисков исторически момент. Ако и в този смисъл българския национален интерес и българската национална цел е да защитим обществото и да отстоим нацията си. Да отстоим националната си идентичност в момент, в който ставаме свидетели на цивилизационен сблъсък между, даже не между две цивилизации, а между няколко цивилизации. Тук обаче проговаря нихилизма и зарязаното, използвам се умишлено тази дума, от политическата класа, българско национално самочувствие в последните години. Хора казват, ние сме малки, нямаме армия, нямаме пари, какво зависи от нас, как може да се опазим? Аз слушах подобен, слушах и патос на президентските избори. Такъв патос, защо се държим като малки, ние ще тропнем на масата, ще защитим националния интерес, ще кажем на едните така... Това тропнете на масата е другата крайност. На едните, на другите друго. Вие не сте ни никакви, да. Сега обаче съм по-скоро обнадежден, да го кажа, по отношение на президента Радев, който в петък даде едно интервю за националната телевизия, в което почти всяка негова теза, свързана с защитата на националния интерес, беше свързана с Европейския съюз и с НАТО. Ние сме част от Европа. И в този смисъл не сме 7 милиона, както си мислим, а сме 500 милиона. Ние сме част от една общност. Важи ли още този консенсус? Той мисля, беше 100% преди 2007-ма. Но в годините, като че ли, започна да изгледнява. Първо не се случиха чудеса. Никой не тръгна да раздава ни турби с евро по домовете. Това второ, се случиха динамични процеси в самата Европа, които безспорно носят негатив на проевропейските партии, на проевропейските политици. Това е, между другото, това е хубаво, че го припомня. Ние до 2007 година нашата национална цел беше оптимистична, ясна. Тя беше нереалистична, плюс всичко. Не, тя беше реалистична, защото ние искахме членство в Европейския съюз и НАТО. Това беше. Тя беше реалистична по отношение на целите, но беше нереалистична по отношение на резултатите. Първо, хората сега очакваха нечовешки резултати. Той какво е очаквал от другия ден? И друг въпрос. В интерес на истината, аз съм на мнение, че ние за последните 10 години спечелихме изключително много от членството си в Европейския съюз и от членството си в НАТО. Една от причините в момента България да все пак да е стабилна държава, да не бъде разкъсвана между така наречените велики сили, и българското общество все пак да не се сблъсква с проблеми като проблема с мира, например. Това е фундаментален проблем. Дали ние все пак не водим разговор дали влизаме във война или не влизаме. Ако ние не бяхме членове на Европейския съюз и нямахме тази защита, която е изключително силна и по отношение на региона, и по отношение на базовата ни стабилност, щяхме да бъдем в една ситуация, в която се намира Македония, например. Ето, Македония се намира на същото място, на което се намира и България. Виждаме там какво се случва. Какво е по-различно на Македония? Македонския народ, какво е по-различен от българския? Нали, таки, те са хора, даже говорим почти един и същи език, с една и съща религия. Този въпрос даже би бил прият за леко провокативен, но той всъщност не е. В Македония има разпад на държавността. Пълен разпад на държавността. Две години нямат правителство. В момента албанското малцинство прави директна заявка, че иска да отделя част от македонската държава. И вече се говори за териториалната цялост на Македония, дали ще бъде такава или няма да бъде. Говори се за радикална промяна на изобщо на цялата им държавност. И ние щяхме да сме в същото положение, защото сме по-различно от тях. Към тежките кризи на държавността бих прибавил и Сърбия, бих прибавил скоростните събития събития. Да, Черна гора. И в Сърбия. Сърбия Черна държава... гора изчезна половината правителство, по-навре го нямаше. Бяха го отвлекли някакви служби. Държава казва в технически фалит.
Ние с Румъния имаме проблем, че сме, нали, наричат най-бедните държави в Европейския съюз, най-бедните в клуба на богатите. Ние сме недоволни от това, че автомагистрала Хемус все още не е построена. Имаме пълните основания да бъдем недоволни. Само че едно е да си недоволен от непостроянето на автомагистрала Хемус, друго е политическия елит и цялото общество да дебатират дали твоята държава да остане цяла или да бъде наполовина. Аз мисля, че ние като държава съжаляваме, че караме най-евтиния модел Бентли, общо взето бих. Ами, това паралел приложи, защото Европа безспорно е най-голямата, да кажем, политическа сила. Съжаляваме, защото ни е по-близко. И най-големи икономически сили. Съжаляваме, че караме, може би, някакъв Volkswagen втора употреба, но пък други карат Москвич. Трети ходят пеша. Така че, да, не сме цъфнали и вързали, но все пак, поне по базовите и тук, е много важен разговор за... А не сме ли? Нека погледнем цялата история на България. Това е въпрос на усещане. Точно така. Аз твърдя, че България не е била по-защитена и по-просперираща в цялата си история. От освобождението насам. Ние пак, и то защо? Защото нямаме базовия проблем с това да мислим непрестанно за сигурността си, защото имаме потреба на... Балканите е част от ежедневието, ако не си. 493-4 милиона души, които ако стане проблем, не дай си Боже, за такива въпроси, които ще бъдат готови да наложат санкции, както се случва с други казуси. Ще бъдат готови да защитават. Между другото, имаше един казус преди 2-3 седмици. Европейският парламент прие една резолюция, в която каза, ние ще наложим визи за американските граждани, ако Америка не свали визите за България, Румъния, Словения и други източноевропейски държави. Това казаха и германските евродепутати. Какъв е? И знаете ли, те рискуват да загубят много пари. Германците, испанците, италианците. Те рискуват. Те си, нали, като говорим за националния интерес. Те казват, да, ние ще загубим тия пари, обаче искаме цяла Европа да бъде равноправна в отношенията с Америка. Идентичен пример бих дал и по отношение на казуса с Газпром, тъй като там Европейската комисия каза, ако и за тези 10 държави не предложите същите условия като за нас, точно ще така. Не наложим санкция 10% от оборота, което би могло да доведе сериозен проблем с енергоисточниците на Западна Европа, ако Газпром приемат блъф и тръгнат тук, да играят рисково. Тук отговорни политически фактори казват, ние ще защитим националния интерес, като внасяме кисели краставички в Русия. Ние изнасяме кисели краставички. И в името на това, да кажем, ще увеличим тройно износ. Той би 50 тона, ще направим 150 тона. И с това ще защитим. Мечтая за това но време. Но те могат само да смятат със събиране. Те не могат да изваждат. Мечтая за това време. Значи направим ги 150 тона, в политиката, нещата ще се отпушат. Трябва да можеш и да изваждаш, не само да събираш. Хубаво ще... Аз също се радвам да се увеличи износа към Русия, със сигурност. Обаче, ако цената, която ще платим заради това, е нашата национална сигурност, ако е това в Германия да излезе една група политици и да каже, бе, ние няма ли да защитим нашия национален интерес, като спрем да даваме пари на тая България? Щом ни конкурират краставичките? Не, щом ни конкурират, щом не са солидарни с нас в една ситуация, която за нас е важна. Ами Литва, Латвия и Естония и Полша, ако кажат, ами ние тук на нашата граница има конфликт с Украина, защото те са в този регион, както ние сме в другия регион с Турция, където също има проблеми, конфликти и в Близкия изток. За тях Русия и руско-украинския конфликт е както за нас е близкоисточния конфликт и конфликта в Турция. Те ако кажат, след като българите не са солидарни с нас в този тежък момент, защо ние да сме солидарни с тях, когато те трябва да отстоят позицията си спрямо Турция? Няма то отговор. По различни начини. Така че много е важно българското общество и българския политически елит, най-вече независимо каква партийна принадлежност има, да постигне обединение около няколко неща. Първо, около опозицията спрямо Турция. Какво целим? Аз чувам сега много смели хора по телевизията обаче. Не по същество, по телевизията. Те казват, време е да тропнем... Путили искаше да се правят миналото лято. Въобще смелчаци да... Смелчаци срещу Турция и Русия виждам много. Пълно е. Те казват, дайте да тропнем на Ердоган, дайте да му кажем, че е мръсен диктатор, идиот и всякакъв, и да си направим кефа. Нали? Това има, нали, може би има някаква логика. Какъв е кефа? Медали ли раздават за тази работа? Каква цел постигаме с това?
постигаме трайно спиране на притока на мигранти ли? Кое от двете избираме? Да приемаме и да имаме, да се превърнем в мигрантски лагер или пък и нали, в същото време да се изрепчем на Ердоган, или пък приемаме да водим диалог с Турция, като с съсед, в името на това България да не се превръща в коридор, по който минават целият мигрантски поток. Ясно е коя опция избира разума. Имахме такъв казус. Между другото, външната политика на България в последните две години имаше една единствена цел. България да не се превърне в беженски лагер. И онзи ден излезе вице-премиера на служебното правителство господин Янев и министър на отбраната и каза, последната година мигрантският поток е намалял с 80%. Защо? Защото са спрели мигрантите ли? И в същото време Гърция, в Гърция има 70 000 мигранти. Защото имаше и много смели хора и отляво, и отдясно, които казваха, гледайте гърците какво направиха след преврата. Отидоха там с хеликоптерите, 8-те войници, и те казаха, ние няма да ги върнем на Ердоган. Добре, Ердоган, да сте го чули да говори по тая тема? Той не говори. Само, че в Гърция бляха 70 хиляди мигранти. Това не говори на остров Лесбос и на остров Кос хората. Нека да го проведем този дебат. Той не е лош. Нека да го проведем открито, но и спокойно. Без пропагандна цел. Това разговор винаги би е много лицемерен, защото ако се проведе един референдум на остров Лесбос или на остров Кос, дали да се върнат тези 8 войници, резултатът ще 100%. Те са си решили. Тяхното правителство е решило така. Нашето е решило другото. Съдебната им система е решила така. Нека сме до край коректни. Добре. Но ние сме взели две различни решения и сме получили два различни резултата. Нашия резултат на мен ми харесва повече, отколкото техния. Тук решенията ги взе изпълнителната власт, защото беше в нейните приоритети. В Гърция решенията ги взела съдебната власт, защото беше в нейните приоритети. Да, но аз говоря за резултата. Не, много е важен. Ние също можеше, правителството можеше да вземе такова решение. Много е важен, правителството не можеше да вземе друго решение, защото така е написан закона. А турският гражданин господин Баюк, когато вие визирате, можеше да вземе друго решение, ако беше обжалвал мярката си за административно, за принудително административно извеждане от държавата. Ако той беше обжалвал, тя ще отиде в съда. На първо време може да влиза с... Да, но нека сме коректни в иска, защото сега България взе решение. Аз говоря обаче или Гърция взе решение. За политически решения, за политическия момент на тези решения. В Гърция решението е на съдебната власт, там няма политика. Говоря за резултата. Говоря за резултата. Разговорът излезе много извън границите. Но какво той ще бъде тук? Все повече там. Той ще но бъде тук все хората повече. Казват, ехо, тук... ние сме центъра, ние сме важни. Образованието, политиката по доходите, грижата за възрастните хора. Сега, то е свързано. То е свързано, особено образованието. ГЕРБ в програмата си, това вече е долу-горе ясно, изведе като основен приоритет образованието и за да го подчертаем политически, казахме, че ще увеличим двойно заплатите на учителите. Това, разбира се, не е нито някакво копче, което ще реши всички проблеми в образованието, нито пък ще за 3 месеца ще направи така, че всички българи да бъдат образовани, грамотни. Каква е политическата логика обаче на този знак? Политическата логика е свързана с това, с което говорихме до момента. Ние говорим за национална идентичност непрестанно. Какво е националната идентичност? Националната идентичност е образованието и културата. Това са преведено на прост език. Това, което те възпитат... Информираното национално самосъзнание, то за да е информирано, трябва да си чел по темата. Това, което получиш в училище и културата, защото културата не е само да ходиш на театър, тя е и националната традиция, тя е и отношенията в обществото, тя е много по-широко понятие от изкуството. Изкуството е част от културата, но има много неща извън изкуството. И те се формират от образователната система. И в този смисъл нашето предложение, образованието да бъде основен стратегически приоритет на българската държава, няма само икономическо измерение. То има изражение свързано с българската национална идентичност, съвременната българска национална идентичност, която може да се опира на българската национална традиция, според мен на християнските ценности, които са в основата на, ако щете, и на българското възраждане. То е възникнало през църквата на първо място. И е възраждало Кирил и Методи, между другото. Защото това сме възраждали. Това се казва възраждане. И е възраждало тези православни монаси, Кирил и Методи, и техните ученици, които са светци. Така че това е много по-дълбока тема дори от пазара на труда. Оттам, разбира се, идва и икономически ефект от това нещо. Ако ние имаме образовани хора,
И ние с тази мярка мислим немандатно. Защото реформата в образованието не се усеща за две години. Затова и никой не иска да прави по-дългосрочна образователна политика. Защото не можеш да се похвалиш на края на мандата, да кажеш, абе, ние постигнахме... Трудно вижте, се отчита периода, 4 години. Не, тя ще обхвани тези, които до година ще бъдат първи клас. Тези, които след 5 години ще бъдат в първи клас. И това внимание е насочено към децата ни. Ние много говорим често и за пенсионерите, напълно с основания, защото българските пенсионери имат нужда от повече средства, със сигурност. И ние ще се опитаме да каквото можем да им увеличим пенсиите. Но разговора за българските деца е основополагащ. И той засяга дори и българските пенсионери, и бъдещите български пенсионери, чието пенсии ще се плащат от тези деца, които в момента са на 5-6 годинки, защото когато те изработят след време, това ще получим ние, които сме им бащи и майки. Затова фокус е и затова там имаме едно предложение за инвитро процедурите. То е свързано и с демографската криза, но то стимулира хора, които искат деца. Това са желани деца от инвитро процедури. Това не са деца непланирани. Напротив, те ще получат много по специална грижа от своите родители, които са ги чакали дълго време. Това предлагаме. Това са стратегически приоритети. Ако можем да накараме останалите политически сили, независимо дали са в опозиция или в управлението, също да ни подкрепят в тези позиции, мисля, че ще постигнем нещо по-голямо. Виждате ли положителни знаци в това отношение? Ами в предизборна кампания трудно могат да се видят положителни знаци. Аз ще ви дам един пример. Трябва ли да се неглижира цялото това напрежение, защото то се дължи само на кампанията и хората да очакват подобрена версия на същите политици от 27-ми нататък? След изборите... Национално отговорни, диалогични, след изборите, загрижени. Ние не можем да си позволим да разделяме българското общество, особено по основни теми, каквито са европейската идентичност на България, ако щете етническото съществуване между етническите отношения. Как няма да го разделяте, като най-големите политически противници изграждат кампанията си на построена върху еврофобията? Трябва да има някакви граници. Ние можем да спорим за най-различни неща, и за економика, и за най-различни работи. Но за това, че България ще бъде демократична държава, за това, че България ще бъде европейска държава, няма... ще се самоубием в тази ситуация. Ако само да проведем спор, независимо от това кой ще го спечели спора, само да разделим обществото по тази. Македония започна. Този спор се води от много години. И виждате на какво дереже се. Той тук като че ли започна от миналата неделя този пример, спор? Който ми направи много неприятно. За европейската всъщност. В миналата седмица, когато имаше пак някаква динамика по отношение на Турция, Корнелия Нинова излезе с един остър, мисля, във Фейсбук или на някаква среща, с остра реплика срещу служебния кабинет на Герджиков. Защо той не направи едно или друго нещо, публично излезе. Малко след това Герджиков и правителството взе решение да екстрадира няколко турски граждани от България и те казаха, сега вече ни харесва. Първо, мерките, които се взимат в такива ситуации, не се правят по телевизията. Тези мерки са на външно министерство, на посланника в Турция, на службите за сигурност. Това не са неща, които се говорят по телевизията. И когато един политически лидер излезе по телевизията и почне да удря нож в гърба на собственото си служебно правителство, аз не мога да си представя какво ще стане, ако това правителство не беше тяхно, и започне да атакува правителството си, докато то се опитва да защити някаква позиция. Аз не знам каква позиция се опитва да защити, защото не ми е работа, нямам информация. Но никой от ГЕРБ не си позволи да излезе и да каже Герджиков е слабохарактерен, Герджиков е лош в тази ситуация. Защото когато става въпрос за външната политика, за сложни преговори, трябва по-добре да замълчиш и да не навредиш, отколкото да се опиташ да помогнеш. Включително гледам ги хора, най-различни излизат. Разграден двор сме, границата ни е разграден двор. На кого ги отправяш тия послания? На тези, които чакат в Турция 3 милиона и половина души, мигранти, искат да отидат в Германия. На тях ли го говориш, това, че сме разграден двор? И те да тръгнат насам да проверят. При положение, че със сигурност не е истина, най-малкото човек трябва време да се поглежда в огледалото. Само да че ако тръгнат 100 000 души към нашата граница едновременно, аз не знам дали госпожа Нинова и който и да било ще успее да ги спре.
Затова нека да сме по-внимателни. Без да персонифицираме, персонифицираме разговора, точно 27... за да сме по-внимателни, не ми завършихте много оптимистично някакси. Хората, като че ли има нужда да чуят, че след 27 ще има консенсус, ще има разум, ще има успокояване на страстите. И съм сигурен, че от страна на ГЕРБ ще има, независимо от резултата, ще има желание българската нация да бъде единна и заедно да защитаваме националния си интерес и в Европа, и в, по отношение на Турция, и по отношение на Русия. Благодаря ви и го пожелавам, тъй като това в крайна сметка е от значение за всеки един български гражданин, независимо от неговите симпатии, пристрастия и от начина по който той смята да гласува. Единственото, което разбира се има значение е да гласуваме, да сме отговорни, да не разпиляваме гласа си и да се обединим като гласоподаватели около важните национални приоритети. Останете се самите новини на канал 3 и ще се видим утре в 17 в Имате думата.